Паполка се смята за запазена територия на дамите с силикон в гърдите, екстеншени в косите и мини размери на туалетите. Затова всяко мъжко присъствие винаги е интересно и се откроява. Не само певиците, но и певците в поп-фолка излъчват сексапил и не разочароват фенките. Вижте кои са най-най! Симпатягата Константин е номер едно. Коцето е всепризнат секс-символ и мнозина го сравняват по излъчване с актьора Асен Блатечки. Кариерата му обаче започва с нежната балада «Черна роза», която стопля дамските сърца и му печели прозвището «Мистър Черна роза». Коцето участва в първото издание на Vip Brother и показва неустоим чар и чувство за хумор. Той веднага стана любимец на публиката и първият победител във Vip шоуто. Борис дали по нищо не отстъпва на Коцето. Според анкета в списание Нов Фолк, той дори се нарежда на първо място по сексапил сред мъжете в бранша. Неговите фенки са многобройни и очевидно заклети. Някои си татуират песните и дори лика му. Обещаващ и млади изпълнител Дилан, който е едва в началото на кариерата си, но вече е всеобщ любимец на дамите, които предпочитат този музикален жанр. Той дори беше пуснат като награда в конкурс за абитуриентки. Най-красивата спечели Дилан за свой кавалер в незабравимата нощ на бала. Разбира се, не можем да минем и без човека глас. Тони Стораро. Дълбок тембър, визия на лошо момче и песни, които славят женските прелести. Безспорно Тони е сред най-желаните мъже в поп-фолка. Свидетелство за това са хилядите салфетки с телефонни номера, които му подават фенки по време на участия. За тяхно разочарование, големия Тони е щастливо женен. Илиан също е сред мачовците в поп-фолка. Повелителят на тупалката май ще се окаже единственият необвързан в момента в списъка ни за истерична радост на многобройните му почитателки. Доскоро налитащите от всички страни фенки бяха отблъсквани от воденицата му Бела. Сега обаче певецът е сам и вече нищо не може да го опази от набезите на хищни почитателки. Няма нищо по-секси от смелият мъж, това е само една от причините и ангел да се нареди сред най-желаните мъжкари в поп-фолка. Той е сред първите доброволци, записали се да гасят пожара на Витоша през лятото. Талантливия певец с красивите сини очи се хвърлил в битка с огнената стихия, още в първата група от десетима пожарникари и доброволци. Те вървят 3 часа до мястото на пожара и оказват помощ на професионалистите. Ангел си навехва крака, но доказва, че освен страхотен глас и външност, има истински мъжко сърце. Видяхте някои от най-желаните мъже в поп-фолк гилдията, които печелят почитатели, не само с гласовите си данни.